Моля всички да станат от местата си. За внасяне знамето на Република България. Мирно! За внасяне знамето на професионална гимназия по туризъм Иван Петрович Павлов, равнение на средата. Свободно. Уважаеми учители и гости, днес празнуваме патронния празник на професионална гимназия по туризъм Иван Петрович Павлов, Русе. Гости на нашето тържество са госпожа Росица Николаева от Регионално управление на образованието Русе. Госпожа Майя Русанова, председател на Съюза на хотелиерите и ресторантьорите Русе и собственик на хотел Бистра и Галина. Госпожа Деница Димитрова, председател на Обществения съвет към професионална гимназия по туризъм и собственик на ресторант Кино Роял. Господин Сезай Нури, управител на ресторант Crazy Fish, и Мария Георгиева, маркетинг. Господин Бейхан Зеймел, генерален менеджер на хотел Дунав Плаза. Госпожа Калинка Трифонова, председател на Русе Инфо.
думата на госпожа Росица Николаева за приветствие. Уважаеми учители, скъпи ученици, от името на началника на регионално управление на образованието Русе, госпожа Росица Георгиева, най-сърдечно ви поздравяваме по случай патронния ви празник. Повод да се гордеете с историята на вашето училище и да погледнете с оптимизъм напред в бъдещето. Уважаеми учители, вие сте наставниците, които насочват и вдъхновяват всички тези млади таланти. Вие сте хората, които им предават знания и умения, необходими не само в света на туризма, но и в живота. Вашата отдаденост е ключът към техните постижения и бъдещи успехи. Скъпи ученици, вие сте бъдещите творци на едни незабравими преживявания. Вие сте хората, които ще откриват нови хоризонти, ще свързват светове. Нека всяка ваша стъпка бъде вдъхновена от желанието да опознавате и да споделяте красотата на света. Нека днешният ден бъде за всички вас момент на гордост и празнуване на всички ваши успехи. Пожелаваме ви много нови предизвикателства, вдъхновени и споделени мигове на радост. Честит празник! Давам думата на господин Бейхан Зейнел, генерален менеджер на Хотел Дунав Плаза за приветствие. Здравейте, за мен е чест да бъда днес тук като поканен, да съм ваш гост. За наше удоволствие да работим с професионална гимназия по туризъм, да ни дават такива хубави кадри, да продължаваме съвместната работа. Пожелавам успех на всички колеги тук. Виждам ви като наши колеги и за това ви пожелавам успех. Честит празник! Патронът на гимназията Иван Петрович Павлов е руски физиолог, психолог и академик. Иван Павлов е първият учен, който описва явлението, известно днес като условен рефлекс, и доказва биологичните основи на психичната дейност. Като наследници на нашия патрон, постиженията на учениците от професионална гимназия по туризъм Русе са забележителни и ние се гордеем с това. За издигането на престижа на професионална гимназия по туризъм Иван Петрович Павлов Русе през учебната 2023-2024 година госпожа Вълева, директор на гимназията, ще награди заслужили ученици и учители. За второ място, международното кулинарно състезание като шеф готвачите Бетина Петрова от 12 клас. За трето място в международното кулинарно състезание като шеф готвачите Илияна Стоянова от 12 А клас. За специална награда за цялостно представяне на национално състезание по професии в категория най-добър млад аниматор Мартина Стоянова от 12 А клас, Симона Георгиева от 11 Б клас и Константин Георгиев от 11 Б клас. Сърдовители от Стакана
завоювано второ място като ръководител в национален конкурс за литературно творчество Будители, госпожа Биляна Николова. За завоювано трето място като ръководител в национален конкурс за ученически реферат "Пространство и време", господин Йордан Адол. От 10 В клас, Анелия Арсенова от 11 А клас и Ирена Сабриева от 11 В клас с ръководител господин Росен Стефанов. Второ място в общинското първенство по волейбол Аника Василева от 11 Б клас, Деослава Николова и Ралица Харалампиева от 12 Б клас, Симона Дончева от 12 Б клас, Лилия Иванова и Никола Димитрова от 12 Б клас. За второ място в общинското първенство по баскетбол Светлозара Георгиева от 9 Б клас, Симона Болоева от 10 А клас и Кристияна Георгиева от 10 Б клас с ръководител господин Росен Стефанов. За второ място в общинското първенство по волейбол Александър Петров от 9 А клас, Девид Ремзиев от 9 Б клас, Христо Маринов от 10 А клас, Ерайн Еджетов от 10 Б клас, Светомир Вълчев от 11 А клас, Христос Златев от 11 Б клас, Християн Димитров и Райан Абораев от 11 Б клас, с ръководител господин Росен Стефанов.
За трето място от световното първенство и първо място от националното състезание по авиомоделизъм Йоана Иванова от 10 Г клас. За трето място от световното първенство Теодора Ангелова от 10 Г клас. За трето място от националното състезание по класически балет Виктория Начева от 9 Б. За завоювана награда, посланник на свободния дух в моето училище, госпожа Таня Иванова. Скъпи ученици, уважаеми учители и гости, за патронния празник на училището, рождения ден на Барби, ще представят Константин Георгиев от 11 Б клас, Симона Георгиева от 11 Б клас, Мартина Стоянова от 12 А клас, Доброслав Петранов от 12 Б клас и Траян Василев от 10 Б клас.
Барби, а това е Кен. И днес сте тук, за да празнуваме заедно моят рожден ден. Hi guys, I'm Ken. This is Barbie. Today we're here to celebrate Barbie's birthday. What? О, Кен, забравил си? Не съм забравил. Забравил си, нямаме гости. Имаме гости. Някъде там са. Виж колко много ти имаме. Страхотен поздрав. Но, Кен, забравил си, нямаме украса. Не съм забравил. Имаме украса някъде там. Виж колко ти имаме още. Ето ти украса. Заповядай. Но ще ми трябват две момичета от публиката, които да ми помогнат да украсим за рождения ден на Барби. Моите приятели Кен и Кен ви очакват. Заповядайте. Дружи, ще стане ли? Хайде да те прочитам. Моля те. Ей, как се казваш? Как се казваш? Александър. Откъде си? От Русен. Харесваш ли Барби? Да. Супер, всички харесваме Барби. Здравейте, как се казваш? Здрасти, аз съм Никол. Откъде си? Откъде? От Русе. Ще останеш ли на празника на Барби? Да. Харесваш? Да. Всички го харесваме, напълно нормално е. Но първо трябва да ви направим истински Барбите. Момчета, моля ви. Ще станете много хубави Барби. Моите приятели сега ще се погрижат. О, че хубаво ти си костюма на Барби. Истински Барби да сте почти. Още малко. Нека ти помогна. Така. Перука, вече всичко имаш. Чудесно! Вече сте истински Барбите. Хай, Барби! С ръка. Точно така. Хай, Барби! Хайде, трябва да го кажа. Точно така. Така се поздравяват истинските Барбите. Сега ще ви обясня какво трябва да направим. От пликовете, които ви дадоха току-що, има снимки. Тя е украсата за днешния празник, т.е. рождения ден на Барби. Вие ще трябва да ги подредите в хронологичен ред и да ги защитите на розовите кутии зад вас. Украсата задължително трябва да започва с надпис "Честит рожден ден, Барби" и трябва да ги подредим. На теб ще помогне моят приятел, той те очаква, заповядай при него, а на теб другият ми приятел, заповядай при него.
Хайде сега да видим коя Барби ще се справи по-бързо. Я малко да ги надъхаме с аплодисменти, малко да имат спасиб. Ще се казва. За сега Барби отдясно води, да видим, може да има обратно. Барби отдясно вече е готова. Може ли малко аплодисменти силни за нея? Благодаря. Барби отдясно също е готова. Как се е справила, Кен? Страхотно. Може ли малко аплодисменти за нея? Благодаря. Сега, нека да видим снимките, с които нашите декораторки украсиха за рождения ден на Барби. Барби? На първата снимка Барби е бебе, забележите. Барби беше най-сладкото бебе на света. Уникална, още от малка. Моля за аплодисменти. На втората снимка Барби е в детската градина. Барби беше най-сладкото момиче в цялата детска градина. Само забележете. Моля, силни аплодисменти още веднъж. На третата снимка, която е много интересна, забележете, моля, Барби е ученичка в гимназията по туризъм и е аниматорка с костюм на маймунка. Само погледнете каква невероятна аниматорка, красива и изящна. Моля за още малко аплодисменти, още малко. Благодаря, чудесни сте. А на четвъртата снимка да видим, Барби е абитуриентка. Барби беше най-красивата абитуриентка на света. Силни аплодисменти, ако обичате за нашите декораторки. Справиха се страхотно и остават на празника на Барби. Казах им, но мисля, че си съправил. Нямаме торта. Не. Имаме торта. Някъде там е. Виж колко кутии са ми останали още. Момент. Ето продукти за торта. Но ще ми трябват двама шеф-готвачи от публиката, които да ми помогнат да направим тортата за рождения ден на Барби. Моите приятели Кен и Кен ви очакват. Моля, заповядайте, без да се срамувате. Вече имаме един готвач на линия, аплодисменти. Моля още един готвач да не си хареса маса. Хайде, не се срамувай, ти там на високо, идвай. Идвай. Ето това момиченци е там. Да, идвай. Хайде, моля, малко по-бързо, няма нищо срамно, аз не ям все още. Ето, хайде, лапаме, заповядай. Здравейте! Вие наистина ли сте шеф-готвачи? Да. Но не ми приличате много на такива. Ще трябва Кен да ви преобразим. Момчета, да се заемем. Като истински шеф-готвач сте. Супер! Готови сте? Здравей, как се казваш? Хиранур. Откъде си? От
Русе. Аплодисменти за шеф-готвач Кирило от Русе. Здравейте, как се казваш? Откъде си? От Русе. Аплодисменти за шеф-готвач Валентина от Русе. Добре. Сега ще ви обясня какво трябва да направим. В кутията пред вас има продукти за торта. Вие с моите приятели, те ще ви помогнат, ще трябва да направите тортата за рождения ден на Барби. Ще трябва доста да се постараете, защото не е торта за случайен човек, а за Барби. Моите приятели, пак казвам, ще ви наблюдават и ще ви помогнат. Хайде да започваме. Момчета, си заповядай също, няма нищо страшно. Нека да ги подкрепим с малко аплодисменти. Благодаря. Точно така. Изглежда доста вкусна торта. Силни аплодисменти за нашите шеф-готвачи. Изправиха се страхотно и Барби вече има торта за рождения си ден. Забравих си, това не ми е любимата торта. Любимата ми торта е торта гараж. Коя? Гараж! Имам специална изненада за теб. Благодаря на всички, че направиха празника ми толкова прекрасен. Нека да изтанцуваме един последен танц. Може да заемете местата си в публиката. А ние бяхме аниматорите от професионална гимназия по туризъм Русе. Аплодисменти за Коце. Мони.
Сега ще се насладим на български ритми в съпровод на Стефан Малчев от 12 А клас и танцорките Габриела Гергова и Божидара Манолова от 10 А клас, Даниела Иванова от 12 Б клас и Симона Станчева от 9 Г клас. За нас ще танцуват балерините на професионална гимназия по туризъм.
10 Б клас. Андрея Манева, Дария Стоянова и Христо Маринов от 10 А клас. Айджан Дахилова от 12 клас ще изпее за нас песента Лака Лака. Габриела Гергова, Дария Стоянова, Симона Горлоева, Христо Маринов и Андрея Манева от 10 А клас, Симона Георгиева от 11 Б клас, Анжелина Росенова от 11 Б клас, Симона Лазарова от 9 Б клас, Ирена Минчева от 10 Г клас и Даниела Иванова от 12 В клас. Здравейте, мили хора! Аз съм помощникът на Коста Гараш и преди много години тук във вашия град създадохме така любимата шоколадова торта на всички, а именно торта... Днес ще има възможността, заедно с моята Петра
майка да ви покажем и нейната тайна рецепта. С помощта ще съберем всички необходими продукти. А кой ни е първият необходим продукт? Това са яйцата. А кой ни дава яйца? Точно така! Нека да заповяда нашата докошка. Събрахме нашите яйчеца. Следващия продукт, който ще ни трябва, това е прясно мляко. А кой ни дава прясното мляко? Да заповяда нашата крава Лола. Това е Лола Еспаньола, малка зубачка, като кажеш Ола. Това е Лола Еспаньола, пак и муцуна, като кажем това е Лола Еспаньола, малка зубачка, като кажеш Ола. Това е Лола Еспаньола, пак и муцуна, като кажем това е Лола Еспаньола, малка зубачка, като кажеш Ола. Това е Лола Еспаньола, пак и муцуна, като кажем му. Това е Лола Еспаньола, малка зубачка, като кажеш Ола. Това е Лола Еспаньола, пак и муцуна, като кажем му. Време е и да подсладим нашата торта. Щом погледнеш там и щом погледнеш тук, захар, виж на север и юг. Щом обличаш много захар и ядеш на колен, по-добре внимавай, че ще има проблем. По-добре внимавай, че ще има проблем. Но нека да направим малко по-здравословна с пчелата и нейното цветенце. И ето най-вече събрахме всички необходими продукти за нашата торта. Ето вече сме готови, нека да я приготвим. Хайде да правим торта, много вкусна торта. Трябват ни продукти, за да се получи. Трябват ни яйца, захар и брашно, мляко и масло, шафран, за да стане жълта. Бъркай, бъркай, бъркай и печи. Захар и брашно, мляко и масло, шафран, за да стане
любим шоколадов танц. А сега следва да поздравим и нашият миньон.
Лената